Изкуството е важно, изкуството е свобода, изкуството е бъдеще. Стани част от разговора. Кажи своето мнение. На 29 март от 17 часа ви каним на дискусията Българския независим културен сектор и европейската сцена. Достъп, възможности и взаимодействия. Дискусията е организирана от програма Христо Ботев на Българското национално радио. Повече информация на сайта на проекта Нашата Европа, който се реализира с подкрепата на Европейския парламент и инициативата Конференция за бъдещето на Европа. Присъединете се в Zoom или Facebook страниците на Българското национално радио и програма Христо Ботев. Очакваме ви!